Нещо, което е важно, освен хидратация, подобряване на тена. Значи, другото, което в годините се случва, нали, освен кожата е дехидратирана, отпусната, има нещо изключително важно, така нареченото отразяване на светлината. И все по-модерни стават така наречените продукти, които се използват така наречен light filling, т.е. възстановяване на отразяването на светлината. Това нещо се дължи, тъй като има едни фини линийки по повърхността на кожата, които когато кожата е млада, те са разнопосочни. Те тогава не правят сенки, отразяват добре светлината. Обаче с годините, с загуба на еластичност, намаляване на хидратацията, те стават успоредни тези линии. Това най-лесно се вижда на ръката. В това положение, ако опънете, виждате как се променят тези повърхностни линии. И тогава, като се промени отразяването на светлината, кожата изглежда повякнала матова. В случая този серум помага и за възстановяване на това отразяване на светлината. Разбира се, това има варианти с различни видове мезотерапия. Другото е също за намаляване дълбочината на бръчките и подобряване тонуса и еластичността на кожата. Ясно, тонуса чрез продукция на колаген. Освен серума, нали, за да бъде по-пълна гамата, има съответно и дневен крем. И обикновено комбинацията е, вечерно време се прилага серума, през дена се употребява дневния крем. Той също съдържа епидермален растежен фактор. Пробвал съм го и него. Нали, нещо, което не знам на вас дали прави впечатление, но примерно мене ме дразни крем, когато като го примерно си се изкъпал, изсушил си кожата, намажеш се и след това почваш да се потиш. Това не знам дали сте го правили, но това е изключително важен показател за качеството на дадения крем, за това доколко той добре опива в кожата. Значи хубавите кремове, те не правят така, че вие да се потите след нанасене на крем. Ако се потите след такъв крем, този крем не е добър. Това е нещо много специфично, но това може да го процените в хода на работа. Идеално се комбинират серума с крема, вечерно време серума, сутрин крема. Сега нещо, което е важно, тъй като в крема той не е фотозащитен крем, съответно задължително трябва да се употребява и фотозащитен крем. И едно нещо, което е правило. Никога, когато, примерно, ползвате някакъв дневен крем, който има фактор на защита, да рече 15 най-често или 30, никога не трябва да се разчита само на този фактор. Винаги трябва, той си има 15, но трябва да се слага и фотозащитен крем отгоре. Това е задължително. И тук да ви е готов микрофона, нещо допълнително да кажа, така може да ще ви отползва. Фотозащитата е ефективна, когато се нанася на всеки 2 часа. Хубаво, нали, грижиме се за лицето, но съответно трябва да има и съответният продукт, който да се грижи за тялото. За тялото има разработен серум, интензивен серум, който също е изключително така икономичен. Опаковката е 75 мл. За бедрото 2-3 капки, под бедрици 2-3 капки, т.е. изключително икономичен. Този серум, освен нали, че има хидратиращо действие, има и лифтинг ефект, т.е. подпомага изтягането на кожата, което се дължи благодарение на продукция на колаген и еластин. И може да се ползва и в областта на бюста. Всичките тези продукти дали биха имали поне един въпрос, може би към представителите на фирмата, дали може да бъде профилактика на появата на стрии. Това е въпрос, който заслужава нали, да се помисли. Нанасенето еднократно дневно, взима се душ, подсушава се кожата и се нанася серума за тяло. С леки движения се масажира нали, отдолу нагоре, бюста малко по-нежно. И има случаи, когато хората нали, не се сещат да започнат грижите против стареене по-рано, се сещат по-късно. Тогава трябва да има и съответно по-интензивно лечение.
И затова вчера, доколкото разбрах, е представена на световния пазар една ударна терапия, 30-дневна терапия, където освен епидермален растежен фактор имате и други растежни фактори. Там имаме инсулин-like growth factor, т.е. 3 растежни фактори в този продукт. То е 2 пъти дневно се прилага, в рамките на 30 дена, сутрин и вечер, пак по 2-3 капки на лицето, и след това вече може да се продължи с регулярния продукт. И така, едно отклонение, има един много известен той е пластичен хирург по щатите, който така се грижи основно за звездите в Холивуд. Казва се Рачка Нуда, и той зададе въпроса тази година в Монако на конгреса: кога трябва да започне профилактика на стареенето на кожата? Защото в България започват, то сега още няма бръчки, не ми ли е рано, не ми ли е такова. Мнението на световните експерти, че грижата за стареенето на кожата започва на 18 годишна възраст. И тя се изразява в така наречената профилактика. Не да ти се случи нещо, пък тогава да се налага да ползваш интензивни продукти, а в самото начало, когато виждаш някакво отклонение, дори минимално, дали имаш патологична мимика, да почнеш да полагаш усилия. Иначе това беше последния слайд. И това е сайта на фирмата, където може да намерите съответната подробна информация. Благодаря за вниманието. Ще видите след мъничко едно клипче от Исландия. Нещо повече за BioEffect Serum, ще отбележа само, че това е един нов продукт за грижа за кожата, разработен от Сив Козметик. Но неговото развитие и разработване отне на компанията цели 10 години. Най-важното е, че този продукт е наречен клетъчен активатор. Науката преди използваше клетъчните активатори, така че тези чисти протеини се извличаха биологично от кожата на човека. Традиционният начин за производството на клетъчни активатори е да се използват други еднакви бактерии или животински добавки, за да се въздейства на човешката клетка. Нашата система е напълно различна. Тя се основава на използването на ечемик или ечемични зърна, за да произведем необходимите ни протеини. Използвайки ечемичните зърна, ние произвеждаме много по-чист и по-безопасен продукт. В него не се съдържат ендотоксини, не са добити от животинска или човешка тъкан, което го прави много по-лесен за нанасяне и, разбира се, много безопасен като продукт за грижа за кожата. Протеините са много чувствителни. Те не са типичните съставки на козметичен продукт. Много от химикалите, които се използват в производството на козметични продукти днес, не могат да бъдат използвани в козметичен продукт, който съдържа протеини. Към протеините трябва да има индивидуален подход и отношение, защото те са много чувствителни към химикали, както и човешката кожа. Трябва да се положи огромна грижа, когато се създава продукт, който съдържа протеини, и затова ние добавихме необходимите съставки само за действието на протеина. BioEffect Serum е много чист продукт и е разработен по начин, който запазва ценния протеин на клетката стабилен и активен. Този продукт не съдържа ароматизатори, подсветители и всички други добавки или консерванти, които обикновено се слагат в състава на такива продукти. Използвайки нашата нова технология на производство, ние имаме възможност да произведем добър продукт и от икономическа гледна точка. Дава ни се възможност да въведем използването на активаторите при BioEffect Serum на нива, които ефективно въздействат върху кожата. Нашата технология на култивиране на продукта е уникална. Ние използваме геотермална енергия, за да не караме светлината и топлината да действат тук в оранжериите ни. Растенията растат в органична среда, което е уникален и напълно нов метод за растеж на растенията. Хората, които използват BioEffect Serum, ни казват, че то увеличава комплексната защита на кожата, кара кожата да изглежда свежа и бляскава, увеличава нейната влажност. Също така изглежда, че се преборва и с видимите признаци на стареене на кожата. Днес над 20% от исландското население на възраст над 30 години използват този продукт. Are actually using this product.